И какво става, хора? Аз съм Green Gamer и в нещо ще играем на Overdrive. И понеже... Чакайте малко да видя. Почти приключихме тази игра. И затова в този епизод мисля да я приключим. Защото останаха супер малко нива. Добре, този го убих. И тези ги убих. Супер. Тия малки са много гадни. Супер. После може и малко да апгрейдваме. Да видим всъщност дали ние може да апгрейдваме. Ако имаме достатъчно такива. Такива точки за апгрейдване. Не знам как да ги наричам. Така, този го приключих. Те този най-много го мразя. Този пък как скочи. Добре, това ниво го минахме много бързо, между другото. Да преминаваме към следващото ниво. О, не. О, не. Добре, убий ги. Супер. Паднах. Ай, ти що ти жив, бе? О, не. Тук поне може да ме достигне. Добре, убий го. Тук има лазер. Беги! What? What? Не мога да я набия демидж, бе. Между другото ми на малко кръв. Добре. Супер, това ниво минахме, но за малко да умрем. Сега идвам, хора. Така, хора, върнахме се. Сега обаче малко ще апгрейдваме. Така.
мога да си... Всъщност ще си апгрейдвам по армора. Армора ми е на макс. Оръжието... Чакай малко. Толкова бързо ли свършиха? Трябваше малко да поиграем, за да си максна и оръжието на макс и вече всичко ще ми е на макс. И сега започвам игра. Тих, аз съм ги виждал отдавна. Естествено, че тук трябва да има такова. Те дори не ми позволява да излезна. Ти какво правиш така? Супер. Това беше лесно. Блин, тапък такива ще ми се спамят. Айде, фанал го и го убих. Ей, за малко падна. Сурова най-много мраза. Айде, супер, убих го и той с чука. Сега би трябвало да ми е на ново ниво. Сега идвам хора. Така хора, върнах се и като гледам има нови неща. Нова карта съм, накратко. О, това е било робот. Леле за малко. Пак паднах. Защо само падам? Като гледам има нови роботи, което не знам дали ми харесва или не, понеже не съм оцелил един път. Това ниво беше много бързо. Сега идвам хора. Така хора, върнах се. Да видим какво ще след ниво. Айде! О, не! О, не! Има такова с ракета. Това е бос. Това е бос! Вече ми харесва, вече ми харесва. О, не. О, не. Изиграх го. Не, падна.
Добре, мисля, че ще падна. Де, брат, той с ракетите е много гаден. Добре. Супер, тези ги убих, въпреки че той с ракетите е малко трудничко. Да преминаваме към следващото ниво. Накрая може би ще има и един бос. Винаги има бос. Де, брат! Им ужасно нормални ракети. Не. Какво да очаквам? Никога няма са нормални ракети в такъв вид си игри. Май видях... О, този е нов. Този е нов. И нещо също май се телепортира. Този е нов и бие много кръв. Боже ми. Добре. Ама тя ракета даже заобикаля около него. Ти сериозно ли, бе? О, не. What? Не, брат, тия са ме убили. Добре, поне един убих. Да, брат, аз след като съм скочил да ме набие деймидж. И не, брат, аз трябва да умра, за да го убия този. Абе! What? Аз съм умрял! Ти шегуваш с мен! Айде, бе! Стига! Как да ги отбегна тези ракети? Ей, най-гадно. Ама, много са гадни тия, брат. Аз
трябва да остана да ме ударят, за да ги убия тях. Защото не мога на време после. Но напред отиват. Добре, че го убих, брат. Така идвам. Така, хора, върнах се. И тия гадните пак са тук. Да. Добре, един го убих. Че го убих. И за малко. Яр, стига да е, брат. Това е много гаден, много гаден, много гаден. Добре. Убий го. Зор. Аре, падай де. Добре. Не, брат. Тия са най-гадните. Кто не ме беше ударил, щях да... Добре, поне може да не са двама. Това пък е това. Разгеле. Аре, минавам. Супер. Сега идвам, хора. Така, хора, върнах се. Да. Окей ли го? Ама... Значи, брат, тя са много гадни. Добре, че тази ракета не ме оцели. Ама те там вече ме оцели. И този сега е нов. Още един ли? Да, много мощни удари. Много мощни удари. Това почти ме уби. Гати, силни. Да, брат. Сега идам, хора. Така, хора, върнах се и сега първото, което трябва да направя, което искам, е да си апгрейдна. Айде, сега всичко ми е на макс.
Сега не мисля, че има нещо, което да ме спре. Няма 5 ниво. Защо? Добре, нека започнем. Най-гадните. Може да не се телепортират, ама айде. Ай, тук поне двамата ги бих. Този пича го убих. Тук никой не оцели. Сериозно. Тя са ме убили вече, докато аз ги убия. Тия, брат, са ме убили вече, докато аз изобщо ги убия. Тук трябва много да доджам покрай. Това дори... Не, сега не хора. Така, хора, върнах се. Сега се опитам още един път. С тия гадните, брат, с тия гадните. Ама ми тачи тука. Защо не даде този удар? Ей! Тук поне се справих по-професионално. Брат, защо трябва да се пренасочват тези ракети, брат? Нужно ли? Аз пак почти умрях. Те то гадния, брат. Да, брат, те то ме е спукал вече. Не! Брат, докато скоча! Защо трябва тези игри изобщо с реклами? Вече почвам да се ядосвам. То новия ни харесва. Особено те тия, където идват направо в лицето ти. Ето, брат. Пак трябва това да...
Да ми е в лицето, да ми изстреля ракета. Трябва да хотел съм много бърз път. Да, това няма как да го... Това няма как! Те тук почи го бях вече убил, ама то брат, този е толкова силен. Искам повече ми го дават. Не, бегите бе! Аре бе! Тук вече... Ама... Това ниво как ще ме ядоса? Значи тия... Това как само ще ме ядоса? Тия ракети... Гледай го ти това. И те тия вече също ги мразят. Аре бе! И най-гадния. От всички. Де, разгиле. И се шегува с мен, аз мрах. Ти се шегува с мен. Може ли вече приключвам? Не, стига да искам да приключвам. Ай, тя най-много ми взима душата. Аре бе! Да, брат, аз съм вече умрял. Ако не скача 35 пъти, може и да съм жив вече. Ой, поне беше... Не. Значи първо това, което е, че този бос ми сваля всичката кръв. После се появяват тия гадни, те точно тия. И вече наистина почва ми писва. Вече наистина почва ми писва. Да, бе, на това ме целил въздуха, акшали. Айде, умри! Разгледай. Не, брат, стига с тази шибана ракета.
Тази ракета толкова ме ядосва. А те това накрая как се появява, просто е така. Айде падайте. Този гадния. Това няма как да го отбегна. То, брат, това ме цели въздуха. Добре, че го убих. Защо просто не ми дава за съживяване? Да се съживя. Толкова ли е трудно да сложа един чекпоинт, който да ме съживи? Очевидно да. Вече наистина съм ядосан. Добре, брат. Аз сега съм умрял. Този остана. Един го убих, супер. Остава другия. Ако това не беше убило... Не, моля. Добре, този умря. Айде бе, къде е края? Боже, това ми отне толкова време. Стига, де, брат, не ми стигат те тия с копията, па и то с ракетата. Поне ги приключвам по-бързо вече. О, не, пак ли? Трима! Добре, супер. Не мога вярвам, че се справяхте с трима. О, не, отново ли? Добре, един го убих. Добре, брат, този го убих. О, не, пак ли този? Добре, и този го приключих много бързо. Така, хора, върнах се. Останаха ни още 3 нива и просто приключваме. Приключваме играта.
Обаче, мисля, приключвам това видео до тук. Ако ви харесва, забравяйте лайк, subscribe и ще се видим следващия път. Чао, чао!